приятели. Така, добре дошли в днескашното видео. Казах вчера, че ще анбоксвам една колонка на Кенян. Не. Така, нали вчера нямах време. Просто да го направя. И колонката няма да е на Кенян. Значи, ходих в магазина и ми предложиха нещо по-добро. Издам цената. Така. Това е колонка Xiaomi за 30 лева. Така. Аз съм я видял преди това, но може би вас ще ви изненада точно колко е, как изглежда всъщност. Няма да знам повече. Така. Ще отворим. Дадоха това, което беше изложено, защото просто нямах повече. Така. Отваряме я. Излизат книжките, които са ето това. Така. И пред вас излиза колонката, която е миниатюрна. Само ще преместим неща. Която е миниатюрна. Много малка колонка. Обаче, пък, за сметка на това, вади много хубав звук и има екстра бас. Така. В кутийката няма абсолютно нищо друго, освен колонката, която, нали, естествено Bluetooth, зарежда си се, тук има индикатор, че се зарежда, и аз сега предлагам да направим един бърз саундчек. Така, това видео ще е доста кратичко, иначе няма какво толкова да покажа. Така. Сега набързо само. Включа. Батерията има 300 мАч. Предполагам, това всъщност не знам колко трябва да е. Колко излиза. Предполагам, че някъде около 1-2 часа, че се зарежда бързо също така. Нали, не съм я пробвал как и колко време седи. Сега свързвам се. Ето, чухме, че току-що се свърза. И сега ще пусна една песен от YouTube. За да я чуете кой е колко силна. Въпреки, че няма да се... Вие ще го слушате през един малък говорител, звука няма да е същия, но все пак. Welcome to Y2K's Big Fun Fun Show. I'm your host, Y2K. I'd like to... Така? Really just forget that melody? Just a little bit of la cha, baby, so cool. From the naughty, from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door. I shot my wrist, it go like sha sha sha. Sha sha sha, I got your bitch singing. Добре. Това беше всъщност анбоксингът и ревюто, както на една колонка. Да, 30 лева за това малко нещо, което има 3000 мАч батерия, горе-долу около 3 часа, 300 мАч батерия, така, и е наистина доста силна. Доста силна. Сега ще изключа. Добре. И надявам се клипът да ви е харесал. Не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за моя канал. Румпи обича всички. Така. Довиждане до следващото видео. Чао!